Galaxy Heart. Невъзможно е падането да спре. Подготовка за аварийно кацане. Спускаме преградните стени. Бъдете готови за аварийно приводняване. Кацаме във водата след 3 секунди. 2, 1... Аварийното кацане бе успешно. До взрива остават 15 минути. Всички да се евакуират незабавно. Започва да става досадно. Да се махаме от тук преди да е твърде късно. Взрив? А спиралната ми енергия? Не е възможно. Не може да е истина. Не може. Защо ще се взривим? Ще се взриви реакторът. Енергията в него ще приеме точката на топене, ще го стопи и ще се разпръсне извън него. Ако става въпрос за ядрена централа, е възможно енергийната вълна да разтопи всичко от повърхността на планетата чак до нейния център. Какво? Спиралната енергия има много по-голяма разрушителна сила от това. Ако се случи този взрив, това ще бъде краят на света. Ако стане най-лошото, неконтролирана енергия ще обхване цялата планета и ще я разбие на парчета. Моля? Вие сте виновни. Ако не ми се пречкахте, това нямаше да се случи. Вие сте луд! Това е нелепо. Вие създадохте нещо толкова опасно. Туистът темпо. Трябва отново да завъртя темпо. Тоби! Спри. Това беше достатъчно. Произвеждането на още спирална енергия само ще ускори взрива. Аз да спра? Но защо? Аз съм Фауст. Мисията ми е да накарам темпо да се върти вечно. Но, Фауст... Да, аз съм Фауст. Ще спася новия свят. Тоби! Не можем да помогнем с нищо тук. Да се махаме. Дори и да се махнем, къде ще отидем? Ако взривът се случи, никъде няма да сме в безопасност. Така е. Значи трябва да го спрем. Ще се погрижим за прегрелия енергиен реактор. Да се погрижим ли, синко? Тази енергия е достатъчно силна, за да разруши света. Планетата. Вие, деца, не можете да направите нищо. Трябва да опитаме. Какво? Бедствие, предизвикано от Блейд, трябва да може да бъде спряно от Блейд. С Пегасъс някак ще го спрем. С Блейд? Ставаш смешен. Трябва да тръгвам, дечица. Спри! Къде си мислиш, че отиваш? Не мърдай от мястото си! Мадока, там има асансьор. Ела с мен. Чакай, Джинга! Назад! Кажи, можем ли с него да стигнем до енергийния реактор? Това е самозадвижващ се асансьор. Движи се из целия град. Сигурно стига до реактора. Ето! Джинга! Мадока! Те заминаха, а ние? Ние също отиваме. Да! Един момент! Знаете ли изобщо на къде да тръгнем? Темпо. Трябва да завъртя темпо. Това ми е работата. Това е моята мисия. Тоби! Добре, съгласен съм. Да го направим. Дадохме си обещание. Ако аз или Зи останем номер 1 в света, да дойдем и да те предизвикаме в битка. Оздравявай бързо, за да решим кой от нас е номер 1. Хайде, Тоби! Това е нашият световен шампионат. Грешката не е моя. Опитах се да го спра. Нямам вина за това, което ще се случи. 3, 2. 1. Освободи силата! Остават 10 минути до взрива. Горещо е. Мадока, остани тук. Но, чакай, Джинга! Дали е това? Удивително! Темпо няма да спре никога повече. Никога! Още не съм приключил. Давай, Страйкър!
Давай, върти се. Хайде, върти се. Продължавай да се въртиш завинаги. Произвеждай нова енергия за бъдещето. Тоби! Няма да позволя на никой да спре моя туисте темпо. Не сме приключили. Аз също няма да се откажа. Не съм виновен. Направих го за бъдещето на човечеството. Но тези деца провалиха всичко. Не съм виновен аз. Вината не е моя. Накъде си тръгнал, Зигарът? Няма да ходиш никъде. Ще поемеш отговорност за стореното. Зио, какво правиш тук? Тоби! Върти се, темпо! Няма да се предам. Никога не се предавам. Какъв е този пушек? Невероятно, морската вода около града ври и се превръща в пара. Това е лош знак. Какво ли става там? Трябва да направим нещо, за да спасим Киоя и останалите. Какво е това? Ахой! Хикаро! Момчета! Ахой! Директоре, ахой! Остават 5 минути до взрива. Ще се справиш, Пегасъс. Слушай, Джинга. Темпо е създаден на основата на най-добрия дясно въртящ се Блейд Пегасъс и най-добрият ляво въртящ се Блейд Елдраго. Той е комбинация от тях. Ако Пегасъс може да надвие по сила тази комбинация, може да се справи с спиралната енергия, произвеждана от Темпо, въпреки че пак няма да е лесно. Но, така или иначе, нямаме друг избор. Да бъда по-силен от преди. Дали двамата с Пегасъс можем да дадем от себе си повече, отколкото дадохме в битката с Демиан? Просто ще трябва да опитаме. Вярвам в себе си. Вярвам в Пегасъс. Така че, много те моля, моля те, дай всичко, на което си способен. Пегасъс! Джинга, Давай сега, Пегасъс! Тоби, радвам се да видя, че си силен както винаги. Но се стягай. Тази битка започна току-що. Но защо? Няма начин да победиш. Защо просто не се предадеш? Защо продължаваш да се опитваш? Защото истинският блейдър не се предава никога. Предадеш ли се, всичко свършва. Вярно е. Загубих повече от веднъж на световния Бейблейд шампионат. Но когато и да се случеше, стисках зъби и се изправях на крака. Затова съм такъв днес. Затова продължавам да давам всичко от себе си. Заради това, което ти ме научи. Винаги си струва да работиш усилено. Какво казваш, че съм те научил? Аз винаги се хвърлям напред, без да мисля за бъдещето, за последствията. Зио се притесняваше за мен, знам. Но повярвах в твоите думи, Тоби. И продължих да опитвам. Вярвах, че ще спечеля световния шампионат.
По време на битка се свързвах с другия Блейдър. Духовете ни се сливаха и аз научавах нещо от неговия хъс за битка. И всичко това благодарение на теб, Тоби. Масамуне. Едно е вярно. Блейдърите комуникират помежду си чрез честни битки. Така че да си поговорим, Тоби. Както някога, когато ние тримата, ти, Зио и аз, искахме да станем номер 1 заедно. Масамуне. Невероятно. Глупости. Нямам за какво да си говоря с когото и да било. Името ми е Фауст. Аз мога да контролирам времето и пространството с моя Блейд Темпо. Аз съм най-силният блейдър в цялата история! О, не! Специален ход. Спирално измерение. Спри! Тоби! Вече ти казах, нали? Миналото, настоящето и бъдещето лежат в моите ръце. Сега ще ти покажа бъдещето. Прекрасното бъдеще, което ще се роди благодарение на спиралната енергия, създадена от най-великия Блейд, съществувал някога, Туистед Темпо. Тоби! Не, Тоби, спри. Зио! Тоби, Зигарът те използва, за да осъществи ужасен план. Силата, която ти е дал с програмирането, не е твоята собствена истинска сила. Такъв човек дори не би отворил вратата на нашето бъдеще. Достатъчно! Лъжеш! Истина е! Ако наистина искаш да създадеш светло бъдеще, спри това! Помниш ли, когато ние тримата, ти, аз и Масамуне, си обещахме да следваме заедно мечтите си за бъдещето? Спри! Стига! Къде съм? Правят си битки, страхотно! Кой си ти? Не съм те виждал тук преди. Да не си дошъл, за да ни предизвикаш на битка? Трябва да атакувам 100 пъти. Колко досадно. Усилената работа винаги си струва. Тоби! Ако искаш да станеш по-силен, трябва да тренираш много. Постарай се да станеш най-силният блейдър, номер 1. Блейдър номер 1? Да. Масамуне, защо да не си го поставиш за цел? Да станеш номер 1. Номер 1? Съжалявам за болезнените спомени, Тоби. Съжалявам, ако мислех само за себе си, Зио. Масамуне, Но истинското ни бъдеще започва тук и сега. Съгласни? оптимист, както винаги. Но звучи много добре. Тримата да започнем от начало. Ние сме отбор Дънджън, нали? Да, заедно ще се борим и ще станем най-силните. Номер 1. Номер 1! Номер 1! Масамуне. Зио? Да! Номер 1! Номер 1. Номер 1. Пегасъс! Изумително! Пегасъс всъщност поглъща спиралната енергия. Изглежда добре! Продължавай да смучаш тази енергия, приятел! Пегасъс! Лошо! Пегасъс няма да издържи още дълго. Не се предавай, Пегасъс! Само още малко! Умолявам те, дръж се! 1 минута до взрива. 1 минута до взрива. Трябва да успеем. Пегасъс! 30 секунди до взрива. Нямаме време. Не се предавай! Хайде, Пегасъс! Какво е това? Ел Драго! Какво чакаш, Джинга? Раюга! Какво правиш тук? Ел Драго! Покажи им, че не си просто най-добрият обратно въртящ се Блейд! Силата на Пегасъс се върна! Бях права.
Темпо е Блейд, създаден на базата на способностите на Пегасъс и Елдраго. Пегасъс и Елдраго. Когато тези два Блейда обединят усилия, могат да надделеят над внушителната сила на Темпо. Направи го сега! Давай, Джинга! Да, Пегасъс! Разчитам на теб, Пегасъс! Директоре, какво е това? Не знам. Тоби! Кажи нещо. Тоби, хайде, Тоби! Масамуне. Зио? Къде сме, момчета? Как се озовах тук? Тоби! Защо не кажеш благодаря? Слава Богу, приятелю! Ей, вижте! Може да се подпреш на мен, Джинга. Добре, Мадока. Джинга! Момчета, Джинги и Мадока! И двамата сте добре. Всички ли са добре? Вижте, Кента и останалите! Ей! момчета! Киоя, приятелю, радвам се, че си добре. Кента, Бенкей, дошли сте за да ни помогнете? Успяхме да спасим и Тоби. Сега всичко е наред. Изглежда всичко се нареди, деца. Справихте се отлично. Да, получи се, защото Пегасъс не се отказа до самия край, както обикновено. Джинга, къде е Пегасъс? Пегасъс. Пегасъс! Пак те подложих на тежко изпитание. Благодаря ти, Пегасъс. О, леле! Пак си успял да го износиш, но ще го поправя веднага. Още не мога да повярвам, че Пегасъс премина предела на силите си в последния момент. Ти си изумителен. Цубаса, на мен ли ми се струва или Джинги пак ни остави да му дишаме прахта? Започва да ме дразни. Тогава да заминем на пътешествие тренировка. Звучи страхотно. Значи отново запази целия екшен за себе си. Ставаш досаден. Не бях сам. Какво? Хайде сега! Давай, Джинга! Пак той. Ей, вие там, какво се разсейвате? Щом Пегасъс бъде поправен, се започва. Точно така. Следващия път Киоя ще победи. Добре, момчета, ще видим. Един момент. Ще трябва да се биеш и с мен, Джинга. Съжалявам, но от сега нататък ще бъда с Зио и Тоби, като част от отбор Дънджън. Бъдещите номер 1. Ма само не. Стига! Какво ще стане с Ген Галакси? Винаги мислите само за себе си. Няма нищо. С повече противници ще е по-интересно. Джинга? Слушайте, няма да се откажа от позицията си на номер 1 без битка, ясно ли е? И още как. И аз няма да се дам без битка. Бройте и мен! Нямам търпение. Искам следващия световен шампионат да започне още утре, че и по-рано. Хайде, момчета, да се измъкнем, преди града да е потънал в океана. Щом се върнем, започват тренировките за следващия шампионат.